Здравейте хора, аз съм Мистер Гейм и днеска ще играем нещо много различно от това, което играхме до сега. Днес ще играем Balloons TD Battles. Тоест, балони, Defense, Tower Defense, да. Днес съм с един специален гост, който не знае, че го записвам, което е малко, мисля, че е законно до някъде, не съм сигурен. Но все пак не мисля, че ще има нещо против. Ще пуша. Да видим където тук ще го сложим. Това е доста фън игра, препоръчвам ви я. Много е забавна. Не това, упс. Надявам се да дойде наистина. Защото доста време очаквах, даже почнах да правя Geometry Dash клипче, но доста късно вечерта и да, мисля, че това ще бъде по-добре за... Омага, защо найде да дойде, бе, моля ти се. Бога, ще се суасайдна. Джизъс. Мога да разбера защо не идва. Най-с профил на снимчица имам стиквата от Хелуин, която... Аре бе, какво ти става? Що ни... Ето го, добре, ето го, Ники. Ей, най-накрая се появи. Добре. Да, всъщност същия този човек. Не, няма значение. Good luck. Хихи, дори не знаеш, че те записвам. Това ще доста. Да, окей. И аз съм готов. Жалко, че сега това не мога да го махна, за жалост. Нищо да не пречи много. Това е банан, всъщност в момента доста. Това е нещо, зеленото деца при рундовете и другите неща. Имаме време, пари и това най-долното зеленото, което е. Всъщност са парите на... които ми дават на около 15 или 6 секунди, една от двете, не мога да... Не знам, сега след малко ще проверя. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 2. Значи на около 12 секунди горе-долу ми дава. Мисля, че тези пари, които са ми зелените. От тук можеш да избираш балони, които да пускаш при неговото поле. Това е неговото поле, както разбрахте. Това е моето. Да, доста е очевидно. Няро ще си пусне един хеликоптер. Да, това е малко гадното, защото сега трябва да си сложи един отиване там. Така, бигърджет, окей, това е хубаво. Сам си един фермер, защото той е доста useful. Тук ще го сложа. Надявам се да може да ги хващате бананите. Да, благодаря ти. Това няма го хване, но ето е така. Така, това е доста забавна игра, наистина. Особено заребяваща е. Почти даже смея да твърда, че е по-заребяваща от Clash Royale. Доста е сладка така. Имам предвид като с някакъв супер елементарен принцип, но може да стигнеш до много готини неща. Примерно сега това Супер Мънки, което то е доста силничко. Доста силно, повярвайте ми. Сега малко ще го наспама. Сори, упс, съжалявам. Спусти си спайкове. О, фак. Извинявай. О, сори. Ох. Ога. Извинявай. Време си, че то не го сложих много добре там. С това направо ще почваме и така. Знаеш, какво ще почна с такова. Добре, значи аз мисля сега само да играя с тези от дясната страна, а той с тези от лявата страна. Надявам се да се спомня това, но не вярвам много, защото това го казах още в час. Докато смета първа. Не това не е хубаво, знаеш.
Защото аз... Така, ето тези, които са камота. Опа. Ето тези, които са камота, не могат да ги виждат някои хора, някои маймунки. Примерно е тази нинджата, разбира се, ще може, защото е нинджа, което също си има смисъл. И всъщност най-гадното на бананзата, на това, че аз сега ще... Не, няма да го играем така, окей. Дали да те продам? В буквалния смисъл мога да купа и да го продам. Не, ще изслова за Банана Република, защото това е доста силничко. Да, знаеш какво те ще продам, да не ми трябваше. Те ще пусна плазма бласт. Ще сложа още един хеликоптер. Ще дойде доста полезни и на бананза те ще ми вършат много добра работа. Razer Raiders. Ще бъде също Razer. Защото съм готин. Тук нямам ли 40 000? Окей. Ладен. Както виждате, апгрейдите почва да стават доста скъпи. И да. Но ние ще справим. Ще успеем да стигнем до далечко. Горе-долу от половин час го моля да... Добре. Мисля, че се е сетил това, което му казах. Той да играе само с... Дали се е сетил? Много ми е чудно. Добре, ако се е сетил, значи аз би трябвало да си го направя с технологи терор. С такъв случай аз трябва да си взема. Не, всъщност на мен ще ми стигнат. Да, те могат да бият всъщност такова. Камот. Сега сетих, обаче това не е добре тук, знаеш ли. Защото аз трябва да сложа малко по-насам. За да мога да сложа още един. Не мога да сложа още един. Не. Да, добре, те бият такова, обаче така... Той ще пуснем на Downcraft, не знам защо и по каква причина, но... Така, те не мога ли те сложи тук? Що не мога да сложи тук? Добре, нямам лойка, ама... Ти ще бъдеш рейзъри също. Защото аз така казах. Така, да, за сега е доста добре всичко. 10 000... 11 000... Мисля, че би трябвало да сети от това, което му казах в клас, защото той знае, че винаги почвам с Сънгат. Той е всъщност това, което има той. Не моля да се благодаря на този най-накрая. Банка. Добре. Умно. Не, аз не обичам много банките, но... Малко ще те наспама. Защото съм гаден. Съжалявам. Не ги обичам. Не знам, просто не ми харесват. Като постоянно имам пари, като че ли ми е по-удобно. Между другото, тази игра може да продължи до някъде. Всъщност това може да продължи вечно. На практика. Но понеже аз нямам вечно време. Вау. Граматическо правилно. Така и сега... Ние вече си апгрейднах да стреля като нещастник. След друга трябва да направя 50 000. Добре, мисля, че трябва да си сложи другата слушалка, защото така май ще си прецакна слуха. Затова... Да, ето за това говоря. Да, добре, мисля, че той ще играе само с Сънгат. Малко тук си запрех с слушалки. Добре, ще си смъсвали слушалки, защото няма да стане така, както си мислех. Ще го направя такъв, не знам защо, просто... Яй, парички... Пълно, много е безмислен. Сам си още един, защото ще ми трябва когато дойдат. Къмо не мога да сложа... Може да видите какво се случва всъщност. Да, всъщност тия са доста полезнички, но все пак ще сложа този. Той има доста голям рейндж.
Да, това бях го забравил. Ще сложа още една банана ферма. Ето тук. Някъде, ако мога. Ох, най-накрая за първи път го слагам там. Добре, знаете, аз мисля да си намаля звука, защото малко става досадно. Да, съжалявам за което, но мисля, че си увреда слуха по този начин. За сега съм доста нуб с съоръженията, които притежавам. Имам предвид. Нямам никакъв микрофон, никакви неща. Записвам с доста нубска програма. Аз мисля, не е нубска, но не е за записване. Това, което е всъщност трябва да... Да, знаете за какво говоря. Тук, честно казано, ще си напускам с такива, защото съм про. Да, мисля, че си сложи някой уизърди. Някакви такива, нали, сещате. Не, много бавно ги махаш тия. Това не е добре. Точно така, случи си още един Робобич. Малко ще наспама, обаче, защото ми трябват парицки. Така, да, аз за сега ще се справя доста добре всъщност. Вау, окей, това вече беше много готино, знаеш ли. Трябва почвам да ги стаквам малко тези хеликоптери. Имам предвид да не са на толкова. Защото скоро няма ми стигнат място, да си ги слагам. Не е много добре. Но би трябва, мога да имам място. Понякога се наблъсках с хеликоптери. Какви сега ще изпомня само хеликоптери на бананзата? Знаеш, доста са полезни. Да, това е хеликоптери. Всяка имуна, когато я апгрейднеш на различен ранг, когато, примерно, ето моят мънки, там имуна ми е от тази част, от дясната страна. И тя има супер сила да... Ето сега ще ви покажа някой от тях. Не знам още дали има. Ето този Феникс, всъщност, който го виждате. Като го натисна, това има супер силата. И всъщност тя е доста готина, ще ви покажа после, но сега ще сложа един друг, един друг уизър, да ви покажа, че всъщност него мога и по друг начин да го апгрейдна. Примерно ето така. И сега той е по различен начин изглежда и има различни сили. Нещастник. Така, няма проблем. Съкадик. Може би мъничко ще си бусна. Така, окей, това е окей, така. Това не е много окей. Какво правиш, бе? Ти си много зле, бе. Имаме free entry, само няколко... Добре, може сега време да си пусна Феникса. Няма никакъв шанс да оцелее това нещо. Никакъв. Сега ще ми трябва този да апгрейдна много бързо. Давай. Това не е добре. Да, мъртъв съм, аз съм мъртъв. Как? Не мога да разбера какво му стана на Ники. Като знае, че това е единствения безплатен вход. И той го пропиля. Браво на теб, Ники. Браво. Как може да го направиш това? Какво правиш? Какво правиш, бе, човек? Да, не може, защото не може да... Много си зле, бе, човек, бе. Ники, как? Добре, почвам говоря много тъпо, защото почвам ми се спи много. Също не, че почвам ми спи, но доста уморих. По-топло от нас. Аз съм в баба ви в петък, ненужна информация, но все пак ще ви я споделя. И да, мисля, че това беше за днеска от мен. И ще се видим в следващото клипче от мен.